Здравейте! Аз съм психолог Ваня Димитрова и днес реших да ви запозная по-подробно с темата, свързана с агресията. Т.е. ще ви запозная с 3 основни форми на агресия. Още в началото искам да ви кажа, че няма да засягам теми от какво случи в Пловдив, какво случи не знам си къде, какво случва по света, защото животът е такъв и откакто съществува света, съществува и агресията. Може да ви прозвучи странно, но агресията е тази, която ни кара и да се развиваме, не само да нараняваме. Така че, идеята ми е по-скоро да ви запозная, с това да може да разчитате в себе си различните си състояния, да може да ги насочите в правилната посока, да разберете как се чувствате и как се подвеждате по определени чувства. Тоест, смисъла на това видео е да ви помогна да се познавате по-добре. И така, като начало ще сложа на таблото 3 основни форми на агресия. Активна агресия, насочена навън, когато има много силен гняв, който е по-силен от волята да го управлявате и се насочва навън. Това е тази активна агресия, винаги сега на червено, защото като пламнеш и не се знае какво може да причиниш на някой друг. Тук имаме активна агресия. Другата форма, вижте, в активната форма на агресия не е само да нараниш някой и да го пребиеш, или да откраднеш от него, влиза също и всяка форма, която носи до тежко нараняване на личността. Тежко нараняване. Така. Сега, другата форма е пасивна агресия и тя е най-много разпространена, защото изглежда безопасна. Пасивна агресия. Тоест, ти ме дразниш, страшно много ме дразниш, но аз нищо няма да ти кажа. Ще си трупам вътре в себе си и е възможно пасивната агресия да се изразява по много и различни начини. Тоест, ще ти правя ехидни забележки, ще се опитам да те унижа публично, без да искам. Ще кажа, че шегувам се, не го взимай на сериозно, но ще го кажа по начин, по който да докосне някаква струна и да те разтрепери. Така че това е пасивната агресия и ние всеки ден се срещаме с нея под най-различни форми. Тук слагаме пасивна агресия. Третата форма на агресия е автоагресия и тя е най-опасна за самите нас. Защото, както вчера с една клиентка си говорихме, като и казах как ти се отнасяш с твоите приятелки, т.е. тя им спестява, когато я дразнят, но на себе си никога не спестява. Т.е. става враг на себе си и започва да се самонаказва, самонаранява, не физически, да се реже, въпреки че това го има в някои случаи, но се наранява, като се обижда, като е недоволна от себе си, като започва да смята, че тя нищо не заслужава. По този начин. Т.е. започва да не се понася. И като стигнете до точката, в която вие не се понасям, просто не мога да се търпя, това вече е формата на автоагресия. Така че тук слагаме автоагресия. Така, имаме активна агресия, имаме пасивна агресия, имаме автоагресия. Защо е важно да ги знаете всички тези неща? Винаги видеята, които правя, са за опознаване на себе си. Защото начинът, по който ги правя ясно, да ви бъде
интересно и за мен е много важно да ви предизвикам емоция. Ще ви кажа защо. Защото ако ви кажа първа, втора и трета точка, вие ще ги запомните бързо и лесно, но те ще отидат в краткосрочната ви памет. Тази информация ще отиде там. Когато информацията, която подаваме, е свързана с някаква емоция, тя става заразителна. Има емоция и вие ще си спомните емоцията, а от емоцията ще си спомните и това, което съм ви казала, защото се опитвам някъде да ви докосвам по някакви точки. И тогава тази информация ще влезне в дългосрочната ви памет. Както знаете, вие може да не помните дадена случка от детството си, когато сте били или наранени, или пък можете много прекрасна случка, но вие помните емоцията. Така че, затова видеята, които правя, ги правя по тази форма, че да можете хем да се забавлявате, хем да научите нещо за себе си предимно и хем да го запомните без да полагате усилия. Тоест, някъде вътре във вас да остане някакво местенце за тази информация, която съм ви казал. Това е причината по този начин да ви давам информацията, не като преподавател, не като учител, а просто като вие сте човек, аз съм човек и мога да ви кажа какво става в човека при определени обстоятелства, защото това ми е работата. И така, надявам се да бъда интересна и да научите повече за себе си, както казах. Когато говорим за агресията, ние всички се раждаме с агресия. Тя ни е вродена, по същия начин, както и нашата сексуална енергия. Между другото, агресията и сексуалната енергия имат много общо, само да кажа, но по-нататък в видеото, ако така ми тече мисълта, може и да засегна и тази тема, защото някои тези хора, които произвеждат свръхтестостерон и стават много сексуални, отдолу по това може да стои също така агресия. Добре, и така. Започваме от активната агресия. Когато сме малки, когато някой се опита да ни вземе нещо, да ни нарани, да ни бутне, да направи нещо с нас, много често автоматично е ти ми посягаш, аз ти отвръщам. Става автоматично. По-често е при момчетата, при мъжете, защото все пак те носят, всеки от тях в себе си носи един воин, който, разбира се, вродено трябва да може да защитава, да пази и да воюва за територия и за храна, както в предишно видео ви казах за хищниците. Това не прави всички мъже хищници, но основните потребности трябва да бъдат запълнени по някакъв начин, точно тези потребности за оцеляване, и мъжете, респективно, виждате, освен това, тяхната мускулатура, това, че те са по-високи от нас, те са по-силни от нас, колкото и на жените да ни си иска да сме силни колкото тях, не сме. Така че, всъщност, не на всички жени им си иска. Така че да, но забележете напоследък жените как си търсят високи мъже. Високи, за да могат по някакъв начин да почувстват сигурност, някой да ги пази. Тоест той е по-голям от мен и това подсъзнателно означава, че той може да ме защити. Така, което не означава в реалния живот точно това, но подсъзнателно жените са привлечени към високи мъже, към мъже, които имат власт, пари и дават сигурност, точно поради тази причина. Той да може да защити мен, семейството, децата ми. Вие може да го наричате по друг начин, че жените се интересуват само от пари. Така, и това е вярно, но да, така. Искам да ви разкажа, защо мисля, че много по-лесно може да ме разберете, ако ви давам примери. За активната агресия, ето тази, която предимно хората, които не могат да владеят агресията си или я насочват в посока на
бързо облагодетелстване, ще ти взема, харесвам това, което е твое, ще си го направя мое, бързо палят, стават агресивни, т.е. някой го засяка на улицата, той ще да го пребие. Нали? Има си такива хора. Тук вече е свързано с темперамент. Темперамента пък отговаря за стимул и реакция. Нали? Имаме стимул и ответната реакция. При тези хора там няма междинно време. При стимул те реагират автоматично. Отдолу под агресията стои страх, разбира се. Нещо искам да опазя или да отстраня някой, защото ми навлиза в личното пространство, защото ме кара да се чувствам по определен начин, защото се опита да ме унижава или нещо е несправедливо. И тогава, нали, при стимула реакцията е автоматична. Така, после ще ви запозная, нали, първо ще ви дам определението точно как го чувствате, какво става вътре във вас. А после ще ви запозная с как агресията може да бъде положително качество, ако е насочена в правилната посока. И вие сега ще кажете, агресия е положителна, но да, може, защото агресията може да се превърне в амбиция, амбицията може да ви пробие път нагоре, натам, на където сте тръгнали, без да наранявате. Сега тук да кажем, че ще наранявате, но не физически. Не по този начин. И това се случва при пасивната агресия. Пасивната агресия не те наранява физически. Наранявате много по-гадно. Хайде да кажем, да не е много но е гадно. Защото ти предизвиква различни чувства и се опитва да те направи несигурен, объркан и да те накара да се чувстваш виновен. А знаете, че има много родители, които точно на този принцип наказват децата си. Принципът е, ти реагираш срещу някой от родителите си, реакцията ти е по-експлозивна, по-експанзивна и той се обръща и ти казва, сега заради теб аз ще се разболея. Баща ти заради теб започна да вдига кръвно. Заради теб ме боли главата. И още една форма на пасивна агресия, сърдита съм ти. Няма да ти говоря. Ти за мен не съществуваш. Изключвам те. Това, приятели, също е форма на агресия. И колкото и странно да ви звучи, тя изключително много наранява. Така че, тук мога да кажа, че пасивната агресия остава много повече последствия за нашата психика. Защото, разберете, виждала съм много случаи, в които двама мъже, дори приятели, ще се скарат за нещо, ще скочат, ще се сборичкат, но после ще продължат да си бъдат приятели. Но тази пасивна агресия, която някой ще я вложи, за да те накара да се чувстваш виновен, унизен, изплашен, несигурен, тя остава за много по-дълго време в нашата конституция, в нашата психика. И не случайно има и такива поговорки, нали, доколкото помня там за мечката и лошата дума, нали, като удари белега ще ти заразне, но лошата дума ще остане завинаги. Защо лошата дума? Защото тя те е докоснала някъде и те унизила по някакъв начин. Знаете ли, ние често дори не усещаме в дадения момент желанието на някой друг да те унизи. Усещаме го понякога по-късно във времето. Но да, което означава, тук не толерирам физическата агресия по никакъв начин. Ще ви кажа защо. Ако имате тази агресия, станете спортисти. Отидете,
Бийте се, затова има толкова много спортове, които са, нали, са свързани с агресия, но там все пак има и какво? Правила. Така че, може да си изразявате агресията, когато ви е в повече, когато тестостерона е в повече, може да се състезавате, защото агресията прави какво? Тя също ни кара да се състезаваме. Чували сте, че много хора казват, аз имам състезателен дух. Това, накратко казано е, аз имам агресия и тя ме кара да не мога да понасям загуби. На всяка цена трябва да победя, на всяка цена аз трябва да съм най-отгоре. Така, ще ви дам един много интересен пример. Преди години се запознах с един човек, който е световен шампион по бойни спортове. И понеже в тези, точно това, което той практикуваше, имаше много болка. И аз беше много интересно и го попитах, добре де, какво те кара отвътре да си победител? Какво те кара ти още в началото да отстраниш противника? И той каза, защото ме е страх да ме боли. Не понасям болка. И аз бях как така? Не понасяш болка, човече. Той след всяка среща тук има комоцио или не знам си какво значи ти не понасяш болка, но отиваш да се биеш. И той ми каза така, защото ме е страх, се опитвам още в началото на срещата да агресирам и да съм по-силния, за да не продължи втори рунд и трети рунд или там каквито са им, нали, не помня точно, да не продължи той да ме наранява. Искам да го отстраня веднага. Така че, отговорът е кратък и простичък. Отдолу стои страх. Страх ме. Понеже, мисля, че в миналото видео ви разказах и за формите на страх, нали, че страха може да те накара да се биеш, както в тази ситуация с този човек. И, разбира, слава Богу, той е спортист и има много победи в спорт в тази област. Нали? Не на улицата. Там си е канализирал агресията, страхотно. Но когато говорим, миналия път, мисля, че ви пак обсъждахме страха, другата форма на страх е нали, бий се или бягай. Другата форма на страх е да избягаш. Но има и още една форма, която ще разгледаме в групата в Гърция. Нали? Тя е когато замръзнеш на място. Когато нямаш реакция, когато се парализираш от страх. Тогава нищо не можеш да направиш. Ти стоиш, гледаш и нищо не можеш да направиш. Нямаш реакция. Много често при жените тази форма се проявява като вцепенявам се или започвам да плача. Не мога да избягам. Плача. Защото когато плачем, не винаги е защото сме тъжни, понякога плачем от яд и безпомощност. Си безпомощен. То е много интересно, ако се научите да различавате със слуха си и наблюдавате как плачат хората. Нали? Как плачеш, когато си тъжен и как плачеш от безпомощност и как плачеш, когато те е яд. И как плачеш, когато си в истерия. В истерията, тя е след много ме е яд, направо не мога да понеса, ще изпадна в истерия. И да, получава се един много неприятен звук. И да, то е предимно се случва при жените, въпреки че и при мъжете го има. И то е когато се чувстваш безпомощен и те яд, че нищо не можеш да промениш в дадена ситуация. Така. И в трите варианта, отдолу какво стои, страх за оцеляване. Но интересното е и друго. Защо аз, ако някой се опита да ме нарани по различни начини, нали, не да ме удари, но да кажем, опита се да ме манипулира. И в началото ти си кажеш, окей, добре,
Сигурно е случайно, сигурно е грешка, но това поведение започва да се повтаря и да се повтаря и наглостта на човека от среща започва да ескалира. И когато ти му кажеш, знам какво правиш, спри, няма да ти позволя да го правиш, няма да толерирам подобно поведение. Когато му заявиш, ти правиш това и това, което ме кара да се чувствам отвратително, или спри да го правиш, или повече няма да бъдем заедно. Ясно и категорично. Какво ще стане с другия човек? Защо ни е страх да се заявим? Защо ни е страх? Защото в инстинктите ни има още един много подличък страх и това е страх от изоставяне. Ако аз застана пред теб и ти кажа, виж какво, няма да ти слушам всеки път едни и същи глупости, или не ми даваш лично пространство, или ме караш да се чувствам по определен начин, този човек може да каже, ми гледай си работата тогава, може нищо да не каже, защото обикновено може и нищо да не каже и да те изостави. И това си е един от основните страхове, които имаме още от детството, страха от изоставяне, защото няма да може да оцелеем сами. Преди това ви казах, страх ме да не се почувствам виновна за това, че наранявам някой. Виж тук колко е странно. Всъщност, човека, който ти предизвиква дадена емоция, ти генерира това чувство, не се чувства виновен, но ако ти му кажеш спри, няма да ти позволя да го правиш, започваш да се чувстваш виновен, че ще го нараниш. Наистина ли? Кой е жертвата в ситуацията? Този, който ти лази по нервите продължително време и не зачита твоите основни човешки права, или този, който му казва спри да го правиш? Кой е виновният? Нали? Обаче пак казвам, в детството вашата майка се държала така, тя ви е карала да се чувствате виновни, тя се държала по начин. Знаете ли, аз дори тук преди години си спомням една моя позната, нещо бяха ходили до болницата с дъщеря или там с сестра и за нещо и после тя каза на детето направи някаква пакост и тя каза на детето, ние заради тебе ходихме с майка ти до болницата, защото ти като се държиш така, на майка ти става лошо. А в онази ситуация хора, детето нямаше нищо общо. Нищо общо. И вижте сега манипулативната и тя дори беше доволна, че умее по този начин да накара децата, те бяха момченца и момченцата, разбира се, са по-палави, повече викат, повече тичат, катерят се, правят пакости. От този на това дете въобще не беше в този, направо кой знае какво, но тя му каза това и мен това ме вцепени. Не можеш по този начин да се отнасяш с любим човек, любимото дете. Детето на сестрата ти го обичаш. Но разбирате ли, че тя изобщо не осъзнаваше как в този момент какво причинява на детето, а в нейната глава беше как да си постигне целта, да бъде тихо и тези деца да мирясат. Като му каже, заради теб ходихме в болницата, защото майка ти е зле от теб. Ето ви конкретен пример. Вие сега ще се сетите за много примери от вашето детство, когато сте направили някакъв пакост, щупили сте чаша, бутнали сте любимата ваза на майка си, или сте изцапали някъде или нещо и нейното отношение към това, което сте направили. И оттам ще си дадете отговори за вас. Разбира се, всичко, което правя е да провокирам въпроси, а вие да дадете отговори за вас. Защото всеки път казвам, ние сме различни, ще реагираме различно. Като аз мога да дам пример за моята агресия, как я изразявам. Аз се оттеглям, спирам да говоря и приключвам с човек. Цак, приключвам. Това е в случай, че вече ми е минал всички граници.
После се учих как да не стигам до тази крайна точка, преди това да казвам. И ако видя, че човека не се променя, няма да го набия, а просто ще го напусна. И просто той за мен повече няма да съществува. И това е ужасяващ начин да накажеш някой. Това също е агресия, форма на агресия. Но пак казвам, винаги когато някъде някой си позволява продължително време да ми преминава границите. Също така мога да ви дам отново личен пример за това как пребих един човек. Ама го пребих и не знам как не го убих, слава Богу, че не го убих, защото той си позволи да влезе в предишния ми кабинет и най-нагло да ми бърка в чантата. Тоест, когато интересното беше тогава, сега ще ви кажа, това е много интересен случай, че първо реагира котката ми, тя беше маничко котенце, бях и сложила да се храни, вратата е затворена, но в онзи кабинет, в който бях, понеже е на кота 0, и вратата беше отворена, защото идват клиенти, нали, могат да влизат, имаше приемна. Вратата към приемната е отворена, а аз съм в другата стая. И видях реакцията на котката ми. Първо си замислих, боже, тази котка пък яде и съска и тялата беше настръхнала и беше в някаква много странна форма, си викам. Аз също се храних по това време, беше някаква обедна почивка, аз си хапвам с виличката, нали, нещо си бъдвам. Котенцето също си хапва, но котенцето се изкриви в един момент в странна форма и тогава дойде чувството, нещо се случва, котката нещо усеща, отворих вратата към приемната и видях някакъв човек, който беше горе-долу на моя ръст, който беше взел чантата и ровеше в нея. И в този момент какво се случи? Не ми мина през ума сега, ще звънна на полицията да дойдат за посетилище. Автоматично му сложих вилицата, защото се храних, му сложих вилицата ето тук и му казах, сега ще те убия. Ето тук на място. Ти си влезнал вътре в моето пространство и най-нагло се опитваш да ми крадеш. Вероятно търсил портфела в чантата ми или там някакви, нали, разбира се. Тогава усетих прилив на адреналин и станах като диво животно. Добре, че имам някаква съвест, че не го мушнах, защото щях да го убия, казвам ви. Не го прободох с вилицата. Хвърлих вилицата и започнах да го удрям с такава сила, че дори аз се изненадах колко всъщност е силен човек, когато е под заплаха. Напердаших го едно хубаво, изритах го навън и усетих, познайте какво, облегчение. Все едно през цялото ми тяло мина едно облегчение, което ме изплаши. И си казах, Господи, аз мога да убия човек. И на всичкото отгоре получих облегчение от това, че го пребих и го изритах на улицата. Какви бяха последствията? След 3 дни отивам да си взема кафе и този ме вижда, защото явно той си обикаля там из района и си краде. Той си ме вижда и в момента, в който ме фиксира, тръгна да пресича Мария Луиза, ще го блъсне трамвая, да го сгазат колите. И аз си казах, леле, ето го този моя приятел, вече като ме види има различно отношение към мен. После помислях, ако бях извикала, ама това всичко после си го мисля, нали? Аз ви казвам как реагирах автоматично. Нямах време много да мисля, освен, че се изплаших. Аз се изплаших да не го убия с вилицата, защото така го бях доста натиснала тук и можех да го мушна. Така че, в тази ситуация, агресията, която проявих, и тя си беше доста брутална агресия,
беше, защото съм заплашена, под заплаха. Аз не го знам, той има ли нощче в него, няма ли нощче, какво може да ми направи, не знам, затова реших. Усетих се силна и реших, че аз трябва да го отстраня, и то чисто физически. И така, както ме гледате, че съм една мъничка и безопасна, всъщност съм опасна. И всъщност и вие всички го можете това. Така, защо аз го мога? Защо аз го мога, а друг човек ще се парализира и нищо няма да направи? Или ще избяга, или ще се заключи и ще се обади на полицията. Всички от тези други реакции са правилни спрямо ситуацията. В моята ситуация, моите си реакции си беше правилно, но в някаква друга ситуация по-правилно е да се заключите отвътре и да извикате полиция. Или по-правилно да избягате, защото вие не знаете човека срещу вас колко е ненормален и какво може да ви причини. Защото хората с тежки психични разстройства, хората, които имат такова заболяване, психично заболяване, са изключително силни. Те могат да се превърнат в див звяр и да ви унищожат. Отново преди някакво време си коментирахме с едно момче от полицията как е трябвало да задържат човек, който е с психоза, и той каза: аз такова нещо не бях виждал. Той ни разхвърля всичките. Бяхме 3 колеги, отворихме вратата, защото майката се обадила, нали, на полицията да дойде да помогне, защото мъжът е с психоза, чупи, тряска, хвърля предмети през прозореца. Та полицая каза: аз такова нещо не бях виждал. Толкова сила имаше този човек. Разхвърляни всичките, трябваше да викаме подкрепление. Като див звяр. И това е вярно. Така че, спрямо заплахата, вие не знаете кой е срещу вас. Но интуитивно усещането сега, ако този, който беше влезнал да краде, не беше висок колкото мен, един такъв опърпан, а беше 2 метра и, нали, като горила, със сигурност щях да търся интуитивно друг подход, нали, да бягам, да се заключа, да звъня на полиция или нещо да направя. Но понеже опонента беше висок колкото мен и беше много жоляв, аз тогава отново интуитивно прецених, че мога да го победя, да му дам един добър урок. Нали, аз не съм си ги мислила, вижте, аз не съм го мислила това в момента. Реагирах автоматично, което ме накара после да се замисля колко много агресия има в мен. И как тази агресия мога да я проявя в случай, че някой ми наруши личното пространство, в случай, че ми изнаглее до степен да ме застраши, се оказа, че мога да я проявя. Но мога и да избягам. Но мога и да блокирам, защото и това ми се случва, да блокирам и да ни напред, ни назад. Така че, вижте, всичко има в един човек. Абсолютно всичко има. Какво е добре? Да познаваме съдържанието на себе си. Нали, затова казвам, познавам себе си. Познаваш се, ама аз до този момент не можех да предположа, че съм способна на толкова тежка физическа агресия. Нали, помисляла ли съм си го така, нали, някой път се ядосам и как ми идва, нали, защото преди това пък тренирах бокс, за да си освобождавам агресията, но какво се оказа, хора, аз тренирах бокс, за да освободя напрежението и агресията, освобождавах напрежението, но станах по-агресивна. Защото по време на когато си разменяме удари и когато аз един ден без да искам ударих треньора си, не можа да се предпази, отново усетих този прилив на сила и адреналин, което означава, че аз потенциално мога да бъда насилник. Така. Да, ви бях разказвала защо в детството се поражда всичко, защото съм виждала баща ми да е агресивен, виждала съм как изглежда това и някъде, все пак аз нося неговите гени, независимо, че съм момиче, жена и така нататък, някъде този ген се е предал и се оказа, че аз също мога да бъда агресивна и физически. За щастие имам съвест
и за щастие имам емпатия, която до някъде след този прилив на адреналин ще ме спре. Няма да го убия. Ще го нараня, но няма да го убия. И така за активната агресия. Проявяваме я в състояние на страх, в състояние на това, че някой може да отнеме нещо или да ме нарани, и тогава може да проявим активна физическа агресия. Тук в ситуацията беше за самоотбрана, но никога не бих нападнала човек, който си върви по улицата и нищо не ми прави. Не го казвам да се оправдая в никакъв случай, просто казвам как работи тази агресия. Много често съм чувала жени да казват: аз ударих мъжа ми, аз го бутнах, аз го пребих и, нали, си кажете, какво да говорим за домашното насилие, че само мъже са насилници срещу жени? Не, има и жени, които си позволяват да си ударят мъжете, има жени, които много добре си ги манипулират, пасивно-агресивни, да, чрез унижение и други начини да му подхвърлят колко той за нищо не става. И има хора с автоагресия. Автоагресия. Да мразиш себе си, да се ненавиждаш, да не се понасяш, но с другите хора да се държиш угодно. Чували ли сте, някои казват: ами аз поставям себе си на последно място. Винаги на първо място ми другите. Ако ти поставяш себе си на последно място, това означава, че ти си какво? Не заслужаваш, ти си незначим, незначителен, че ти нямаш значение. Да. А много често това поставям себе си на последно място и другите са ми на предно място, другите могат да те видят в ролята на жертва. Ох, жертвам се аз най-накрая. Ох, то за мен не остана времето, но за мен не остана храна. То за мен не останаха пари. Ама аз всичките пари ще ги дам за детето или за мъжа ми. И то накрая за мен не остана. Ама аз го правя, защото обичам да го направя за тях. На мен това ми носи удоволствие. Не го правя, нали, защото се лишавам или за да се лишавам. Глупости на търкалета, правиш го, защото не се понасяш и не смяташ, че ти заслужаваш. Затова го правиш. Или да накараш другите по този начин, ги манипулираш, че ти се жертваш за тях и по този начин, чрез чувство за вина, което им придаваш, да ги накараш те по някакъв начин да ти върнат услугата. Да. Сега, до тук. Ще бъда кратка, защото гледам времето продължа и също така да ви кажа, че когато седна мога да говоря с часове, обаче когато си правя видеята права, се опитвам да съм някакси по-събрана, защото да не стоя продължително дълго време права. Да. Какво може да направим с всичко това? Знаем, че го притежаваме, всички го имаме, формите са различни. Ако аз агресирам към себе си, се замисли, би ли направила същото с приятелката си? Би ли постъпила по същия начин с нея или с майка си или с детето си? Постъпваш така само спрямо себе си. И тогава се замисли, ако ти си най-добрата приятелка на себе си, така ли ще постъпиш? Ако си най-добрата приятелка на себе си, или ти си се превърнала в собствения си враг, който по всякакъв начин иска да те унищожи. Не някой друг, ти самата да се унищожиш. Защото си недоволна, критична към себе си. Защото смяташ, че си нещо по-малко от другите, или другите, може и другите да са те накарали да се чувстваш така, няма значение, но когато ти нямаш правилната реакция към света, тогава естествено си ставаш най-големия враг и, за съжаление, такива хора понякога се самоубиват. Имат суицидни мисли. Да се унищожат. Да унищожат врагът в себе си. Този враг. Врагът не ми е тя, врагът съм си аз. Тя не ме тормози, аз си се тормозя. Така че често се случва тези хора да имат суицидни мисли и да искат да унищожат врага в себе си. Не този, който е отвън. И в двата случая е убийство. Ако врага е отвън, нападаме, биеме, тормозиме и аз го
унищожа, убих врага, и във втория случай, когато убия себе си, е убийство. Същото е. Просто врага съм си аз. Така че защо е добре да ги разглеждаме тези теми? Пак казвам, агресия има откакто съществува света. И света се е развил, защото е имало агресия. И да кажем, всяка държава се обособила, защото е имало агресия. Защото е водила битки за територия, защото е имало войни за тази територия. Това какво е? Това е агресия. Така че, винаги ще го има. Имало го е преди, имало го сега. Разликата между преди и сега е, че ние не сме имали такъв достъп до информация. Сега всяка агресия се регистрира, снима и се показва, т.е. вероятността да ни зарази това чувство и тази емоция и да ни генерира и ние да станем агресори е по-голяма точно заради разпространяването на информацията за това, което се случва. Не само при възрастните хора, и в училищата, с децата, и както знаете, така. Това го имало и преди, гарантирано. Просто не се говореше и ние не знаехме какво случва. Но се случва. Така. Сега, трябва да има смисъл. Това, което ви казвам. Може да насочите агресията си в амбиция. Тоест, поставям си цел, която да постигна. За тази цел ми трябва енергия. Трябва да имам енергията, да преодолявам трудности, препятствия, дори хора, дори колеги, защото аз съм си поставил тази цел, но и някой колега може да си е поставил същата цел. Нали? И аз трябва да мога да имам енергията да се преборя, за да си постигна целта. Като казвам да се преборя, разбира се, не физически. Има много други начини, интелигентни начини и не толкова интелигентни. Те се наричат подлости, но всеки, който е стигнал до някакъв връх, е трябвало да премине и през това. Зад гърба на някой, по някакъв по-дъл начин, чрез клюки. Сега ще ви кажа, че клюките също са вид агресия. Тоест, ще създам невярна информация за някой, ще го оклеветя публично, ще му разваля имиджа, ще му опетня името, като ходя и говоря зад гърба му. Да, така че клюкарките и клюкарите, сега изключвам тук, когато понякога си клюкаме за някакви такива типично женските неща и се ги котиме, изключвам това. Но когато някой говори зад гърба ви и някой прави неща зад гърба ви и компроматите, разбира се, невярна информация за вас, и защото хората сме така устроени, че вярваме на думи, ако не можем да видим нещо, и ние повече ще повярваме на това, което казват, особено ако плюят някой. Повярвайте ми, ако за някой кажат нещо хубаво, ние може да си кажем, да се усъмним, обаче ако го оплюят, ще кажем, да, така е, точно така е. Да, така. Ще ви дам един пример, който на мен ми направи впечатление. Тук скоро чета на много хубава книга, и тя се казва Човешката природа. Теория за човешката природа. И винаги когато чета, това провокира да мисля след това, да си анализирам и така. Примерът, който беше даден за агресия, е свързан с това как да станеш милионер, и как може да си вложиш агресията в това да станеш влиятелен, властен, да изкарваш страшно много пари. Пък след това се замислих как при едно и също начало, т.е. човек, който не е израснал в семейство, което има наследствени пари и власт. Сега, ако кажем, че примерно Аристотел е израснал в такова семейство, т.е.
с богати родители и баща му вече е бил богат, независимо, че после е изгубил всичко, той вече има способа и агресията. Вижте, забележете, пак е агресия. Пак е агресия. Страха да не остана беден, страха да не съм мизерен, страха да нямам власт, пак е този страх ще ме накара да се боря на всяка цена да си върна успеха, който са имали моите родители. Това е една ситуация. В друга ситуация, хората, аз исках да дам друг пример, за това, че може да сме старта ни да не е равен с другите. Тоест, семейство, в което майка с 2 деца, бащата отсъства, майката работи на 2 места, едва се опитва да се справи с ситуацията, да отгледа децата израстват в недоимък, нали, граничеща с мизерия. Едното дете от тези 2 деца решава, че трябва да постигне нещо в живота си. Знаете и други такива примери. Този пример много ме впечатли, защото тук говорихме пак отново за агресии. Този път човека беше агресивен, но не по този начин, не активно. Беше пасивно агресивен. Даваше вид на скромен, пестелив човек. Разбира се, той имаше и образование, успя да завърши, да работи, да завърши и хората го възприемаха като мил, учтив човек, който не може да те нарани. Дори леко наивен, притеснителен, човек, който не ти се навира в пространството, не ти се навира в очите, човек, който е спокоен, не излъчва в никакъв случай агресия, но вътре това, което се случваше в него вътре, беше агресия в чистата й форма. Той успя да натиграе страшно много хора, да направи страшно много пари. И интересното, когато даваха пример как го е правил, той каза какво разбира за хората, вече когато е възрастен, разбират, че те как лесно ще изгубят парите си, как може да ги манипулира, да ги обърка и да ги накара те сами да му дадат парите си. Тук обаче говорим за сделки, не говорим за кражба. Или за... въпреки, че имаше форми на изнудване на много, много високо ниво, то направо да му се възхитиш на формите на принуда. Как ги принуждава, сякаш те сами да решат да му дадат това, което имат, за да може неговия бизнес да стане по-крупен, оттам вече да продължи да се развива. Но той какво каза за хората? Тези хора, които търсят бързи печалби, които и търсят пари заради егото си, т.е. да имам голяма къща, да имам скъпа кола, да имам пари, с които да пътувам, това е да нахрани егото си. Той каза, аз на тези хора мога много лесно да им взема парите. Така че беше изключително интересно. Той също е хищник. Той също е един от най-големите хищници в света, но не го правеше с активна агресия. Правеше го пасивно, тихо, зад гърба, подло, плетеше си мрежите много умело, без противника да може и да заподозре този човек всъщност колко е силен. Когато наистина вече всички разбраха колко е силен и го поканиха да отиде на някакво интервю, защото той обикновено стоеше в сянка, никъде не се показваше, не си качаше сторита, не говореше за такива неща. Разбира се, едно време не е имало, но съм сигурна, че и сега хищниците правят същото. Вие за тях не може да намерите информация в интернет, защото те плащат, за да няма такава информация. Къде са, какво правят, освен ако те самите не трябва да сложат информация, която работи в тяхна полза. В никакъв случай не е, че са на Малдивите. Както и да, няма значение. Тук говорим вече за висша форма на агресори, които са пасивно агресивни.
Да се върна на това, как когато го видяха, става въпрос за Рокфелер, за него става въпрос. Когато го видяха, всички бяха изумени. Това ли е агресора? Това ли е този, който спя да победи страшно много хора? Този човечец, това ли е той? Защото изглежда скромен, леко притеснителен, не говори много и изглежда сякаш не може да нарани дори муха. Така че, ползите от агресията. Велика енергия е тази агресия. Ако я насочим в правилната посока, за да си постигаме целите, гнева, че съм, ядосан съм, че съм в това положение. Не желая да съм в това положение. Но няма да отида и да открадна от магазина, защото съм ядосан и ще агресирам срещу продавачката в магазина, която нищо не мера. Аз ще вложа цялата си тази енергия, този гняв и агресия да подобря състоянието си, материално и каквото и да е, като го помисля как да се случи. Т.е. правя си план, включвам тази цялата енергия. Разберете, че без тази енергия не може да помръднете. Разберете, че ако вие не се ядосате, че сте в положението, в което се намирате, няма да мръднете на никъде. Ще стоите там, защото няма енергията, която да ви изведе от това положение. Затова аз и в други видеа съм казвала, аз уважавам гнева. Защото ако не си се ядосам, че ти защо седиш така, сега не вземеш да направиш нещо, ще продължиш да си седиш така. Няма да направиш нищо. Нали? Ако се ядосам, ще си кажа, добре, сега ще уча, сега ще отида на курс, сега ще направя това, трето, пето, сега ще създам контакти, връзки, отношения. Всичко това е енергия. Всичко това е енергия. Отдолу под тази енергия стои агресия. Само че е насочена в правилната посока. Няма да отида да набия някой, нали? Ще си постигна целта, което означава, че ми трябва силата и енергията да издържа, да мина през всичките предизвикателства. Това е, което искам да ви кажа много сбито и накратко, доколкото мога да е накратко, за всичките тези 3 форми на агресия. Най-опасна е автоагресия. Винаги крайностите не са най-добрите. Тук, когато стане автоагресия, когато вие си станете противник на себе си, защото сте се разочаровали само от себе си и накрая се нападнете, може да се нападнете чрез болест, може чрез автоимунно заболяване, може по всякакви начини да се само нападнете. Това е автоагресия. От другата страна стои активната агресия, която е физическа. От нея стават престъпници, често влизат в затвора или правят неща, за които, нали, да чукам на дърво, да не ни се случват. Какво исках да кажа за Рокфелер, че той е тръгнал оттам, защото много често престъпниците казват, то е несправедливо, майка ми ни отгледала сами, аз нямах баща, или ние сме бедни, или така. Ето, имаме равен старт. Единия е Рокфелер, а другия е в затвора, защото са тръгнали от подобен равен старт. От какво зависи, как да си насочваме мислите, дали в дългосрочен план да си насочим мислите в посока искам да постигна високи цели и трябва последователно да имам енергията, начина да уча, да се образовам, да търся информация, как да стигна до там. Няма нищо лошо човек да е амбициозен. Сега аз имам проблем с това, с нахалството на хората, но те си нахални и си пробиват. Това, че аз имам проблем с тяхното нахалство, никакви дивиденти не носи за мен. По-скоро гледам, нали, и си казвам, трябва да се науча и аз, ако мога така, обаче не ми се отдава да съм нахална, защото мисля, че при мен е изкоренено още в детството, защото майка ми нон-стоп ми повтаряше нахална, не бъди нахална, гледай само в твоите чиния, не гледай на другите хора, не гледай това, не гледай на... Което да, аз съм го използвала в посока за себе си, сега много ми помага, защото не ме интересува какво има в чинията на съседа или какво си е купила еди коя си. Не ме засяга, мен ме засяга аз какво съм си, гледам си в моята пътечка. Така че да, до някъде
ми е било полезно. Но ако не беше чак толкова крайно, да мога и аз малко да си стана нахална, щеше да ми донесе и някаква полза. Така че, нали, пак казвам, всичко в крайности може да е лошо. Въпреки, че ако питаме Рокфелер, той ще каже, не, защо да е лошо, страхотно е. Дали, стигнах до крайности, но си направих империя. Нали, а не се е озовал човека в затвора, както 80% от другите ще кажат, ами аз като бях малък, бях лишен от родители, бях лишен от това, така. Знаете, че има и деца от домове за сираци, които в последствие успяват да се реализират и да постигнат изключително високи цели. И всичко това е плод на агресията, която е насочена, канализирана в правилната посока. Дали ще е спортна агресия и аз ще стана световен шампион, дали ще състезавам, искам да състезавам, искам да постигна високи цели и ще намеря начина да си ги постигна чрез пасивна агресия, нали? Но пак е начин да си постигнеш целите. Да, това беше за днес. Надявам се да съм ви била по-лесна. Надявам се да съм предизвикала някаква емоция около вас и задължително винаги искам след всяко видео вие да си задавате въпроси на себе си и да можете някакси отговорите, които ще получите от вас към вас, да са ви полезни. Тоест, като някакво събуждане. Събуди се, виж се и ти си агресивен. Използвай тази агресия по правилния начин. Заявявай се, поставяй граници. Няма страшно. Не е страшно да бъдеш изоставен. Страшно е да не бъдеш изоставен от човек, който те тормози. И така. Това беше за мен, от мен за днес. Хубав ден ви пожелавам. И нека лятото, което продължава да ви донесе много радост и усмивки. Чао!